So I'm here at the Mezata Trukvece. Maybe I have to help you. This is Mezata Trukčevata Kšta. And here we're with the owner of the place, and your name, sir, is? Kasi Kazvash? Ivan Trukčev. Ivan Trukčev. So I'm assuming that Trukčev is the name of your family. Yeah. Family business. Family business. Yeah. Family. Yeah, comes the from the name of one grandma that was called Baba Truha. Ah, Baba Truha. And it's a unique name, no? So everybody knows Trukčevata Kšta when they come to Elena. Right, okay. And there is also a restaurant, also. Yeah? Yeah? It's called Mehana. And you know this restaurant very well. You've been here before. You said it's amazing food. I was here 8 years ago, probably. So. Yeah? And it was amazing food. And then it was so cheap that we were even worried, you know, like, what's that with the bill? We think it's something wrong, and actually the bill was so low. So cheap, yeah. Great food, cheap, excellent. Yeah. So, would you like to show us inside? Yeah. Yeah. Slavete. Yeah, you can really smell. It's a beautiful smell here. Amazing smell. Elenski Byt. So what is actually the difference between Elenski Byt in the process and the taste between Elenski Byt and a Spanish jamon? Разликата е, че ние сме го почнали да го правим и те са видяли от нас и са взели рецептата. And then they see from us the recipe. Ah, and they very nice. I like it. Има една легенда, да ви кажа на бързо. There is a legend. 16-17 век минава някакъв странстващ рицар тук в нашите места, нашия регион. И закъснява късно вечерта. И къде да отседне, гледа една голяма чорбаджийска порта. Похлопал на портата. Домакините са слави, тук еленчените сме гостоприемни хора. Станал стопанина, посрещнал странстващия рицар и решили да го нагостят, понеже те вече били вечеряли семейството. Стопанката попитала какво да му приготви на странстващия рицар. Ами какво ни в Елена, като когато няма какво да ядем, ядем от бута. Отрязала домакинята от бута, сложила на жарта на огнището, припекла го така съвсем леко. Странстващия рицар усетил специфичния вкус на изпеченото месо, попитал какво е това, как се приготвя. Те били, стопаните били много разговорливи, обяснили му какво и как. Рано-рано сутринта странстващия рицар оседлал своя кон и в зори тръгнал за Испания, където казал рецептата и започнал да прави. Ето къде е била, разковничето къде е било. So everything here is homemade? Всичко тук е домашно производство? Да, да. Всичко тук се приготвя. Основният продукт е нашия. Вече другите продукти го вземаме от наши колеги. Да. Но всичко е. А прасетата какви са? Смисъл, прасета, някаква специфична порода прасета ли са или? Значи, по принцип работим с български прасета, но миналата година, когато беше случая с свинския грип, вземахме вносни бутове. А иначе фирма, смисъл, къде са гледат? Има тук ферми? Ами в района не, вземаме от Пловдив, от Русе.
русенския регион. А колко време трябва да зрее сега това месо? Това месо е на година, година и половина. Аха. Ние, защото ядахме в оня ден, опитахме Еленски Бут. Разликата е, че беше малко по-солено, нали, това е от испанското, което е. И беше по-нарязано на по-дебело. Обаче дали това е по принцип, че така се реже или просто там го бяха нарязали, беше на едни такива големи парчета. Това така са го нарязали, а пък също и солеността се прави, то там е точно специално да се направи в определено количество сол. Да. Защото ако е много солено, много сол, много солено. Ако е безсолно, се разваля. Да. Значи трябва да му оцелиш момента. Да. So you can see here, obviously, also we've got some kind of... Има телешко месо, конско месо, свинско месо. Има пастет, има и... Пастет, има... Тахам. Мед, има... Да. С поправки. Работим с клиенти, изпращаме по еконт. А в чужбина го изпращате? Да, подготвяме сега документация за в чужбина. Да, защото да. Може да има, то много българи живеят в чужбина, пък и не само това. Но колко долу горе излиза едно и такова парче? Целият е 8-9 кг. Значи около 200-250 лева излиза. Той е 25 лева на килограм, а когато е нарязан и вакуумиран е 31 на килограм. А има ли такива специални стойки, както испанското? Да, имаме стойки, да. Ние се домъкнахме една от Испания. Аха, ето да. Аха. Да, прекрасно. Ето е стойката, която е замутана. Да, супер. Подходящо е за подаръци, за по-такива случаи. So you have kind of a website that people can order from all around the country. Is that what you're saying? And how long has your shop, this shop, been open? От колко време е магазина? Защото трукчевата къща знам, че от много време. Като... Къщата е от 20 години, магазина е почти година, няма година. А имаш ли разлика миналата година, когато, нали, пандемия, глупости, както де, дали имаш повече туристи? О, разбира се, имаш ли? Разбира се. Браво. Оказва влияние. Браво. Аз се радвам, смисъл, ето нещо положително. Поне българите, които не можаха да отидат в Гърция и не знам си къде са, нали, по почивка, се завъртяха из България, която... Ние го направихме магазина и цеха, който направихме точно по време на пандемията. Когато се чудим, нищо не ни беше ясно кое как ще бъде и рискувахме да правим. Чудесно, много добре се получи. So, I think we're going to take some of this Elenski Byt, no? Yeah, добре. Excellent. All right then. So, благодаря много. So this is the already sliced one, yeah? I think we're going to take some of this one, yeah? But for a present, it's also a very good idea. Yeah, definitely we should take for a present as well. Philly, Helen. Аха, добре. Чисто, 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 да. А, добре. What else are you going to take there? So here is the upstairs of the restaurant. Got a nice little view as well over there. All done up in the usual style of a mechana. Traditional tablecloths. Food here, Petia said, is absolutely amazing. Super cheap, like she said. And she said that they were even surprised one time that the bill was so cheap. So here, looks like we have a menu here. Can have a little look at the menu. See, price is very cheap. All traditional Bulgarian food. Also, you can have a steak if you want. And he was saying that his son has actually performed in one of the TV shows called Tereshkata Natotata, which is like, come dine with me in England. And he won that,
And then he also went to go to Hell's Kitchen.